Здравейте, аз съм Мартин от Амаре Кафе и днес заедно ще приготвим Амаре Кафе Алба на домашна еспресо машина. Така, преди да пуснем машината, проверяваме има ли достатъчно вода. В случая има. Взимаме филтъра за кафе от мястото му, където стои. В случая Делонги ползват филтър с вграден кремадиск. Поставяме го в ръкохватката и преминаваме към разопакването на кафето. Включваме машината да загрява, докато напълним кафето в ръкохватката. С ножица или с друг режещ предмет изрязваме пакета в горната част. Внимаваме да не срежем ципа, тъй като той ще ни помогне после да се храни максимално дълго кафето. Отваряме и ципа и виждаме прекрасното Амаре Кафе Алба, в случая смляно. Вземаме мерителната лъжичка на кафе машината и 2 лъжички поставяме в ръкохватката, така че да стане лек връх. Излишното количество може, за да не го пилеем над плика, но в случая ще заравняваме кафето в филтъра и с градения темпър на кафе машината пресоваме кафето. Почистваме ъглите, така да се каже, на филтъра. Ето, виждате, че след притискането кафето не пада от самия филтър, дори когато го обръщаме. Преди да поставим ръкохватката на кафе машината, пускаме за 1-2 секунди да мине водата и да подгрее хубаво системата. Поставяме ръкохватката на място и я заключваме стабилно. Поставяме чашите, като внимаваме всеки олей да си е над чашата и можем да пуснем кафето. Както виждате, стана прекрасно на външен вид със страхотен каймак кафенце. Сега ще го опитам. Богат аромат. С много приятен и мек вкус на екзотични ядки. На здраве!